започна събранието с този стих, окуражително и насърчително към всички присъстващи. Естествено, докато тече, събранието вече е почнало, докато тече, ще идват много хора, които ще са закъснели, те ще бъдат губещи. Да знаете, всеки път, когато закъснявате за събрание, вие губите това начално слово, което много често присъства в нашата църква, което е, вярвам, вдъхновено от Святия Дух и вярвам, благославя всеки, който го слуша. Ето ги думите на апостол Павел в посланието към римляните, 15 глава, първите стихове. Обаче ние, силните, сме длъжни да носим слабостите на слабите и да не огаждаме на себе си. И така, ние, силните, сме длъжни да носим слабостите на слабите. За кого говори апостол Павел? Дали това слово е насочено специфично към служители? Дали това слово е специфично към проповедници? Дали това слово е специфично към избрани някакви специални хора от църквата? Разбира се, че не. Това слово е към всички римляни, защото е написано, отправено от апостол Павел към римската църква. Всички римляни в неговите очи са силни. Не римляни, всички християни от Рим, които са от римската църква. Сега ще си позволя да използвам това слово, като го насоча към всички нас. Ние не сме от Рим, ние сме от София. Но истината е, че като християни сме с едно гражданство с християните от римската църква. Ако Павел можеше да си позволи да нарече римските християни силни, защо да не го направя и аз? Сега, разбира се, в едно събрание като нашето могат да присъстват и вярващи, могат да присъстват и не чак толкова вярващи, които се предвижват към вярата. Така че аз ще се обърна най-вече към вас, които считате себе си като принадлежни към Христос, наречени християни. Вие силни. Виждате ли отношението на апостол Павел? И аз вярвам чрез Святия Дух. Отношението на Бога към вярващите. Не е като слаби, не е като недъгави, не е като нищожни. В затвора има един такъв израз, не е като шматки. Си позволя да го кажа, всички, които са били в затвора от вас, знаят колко унизително е да бъдеш наречен по този начин, а да си християнин, да вярваш в Христос. В очите на Бога и явно в очите на апостол Павел, ние имаме сила. И забележете какво искам да кажа сега, тази вечер. Не просто сила да носим собствените си тежести. Някой път ние считаме себе си като силни, понеже сме достатъчно мъдри или силни и разумни да носим собствените си тежести и се оправяме някакси в този живот. Но критерия за силни, според апостол Павел, а вярвам и според Бога, силен човек е този, който има силата не само да носи собствените си слабости, а да носи и слабостите на слабите. Това, което със сигурност искам да декларирам и да ви насърча като начало на събранието, е, че има една сила, която е извън представите човешки, извън критерия и стандарта човешки. И това е силата на Бога, която идва да обитава във всеки, който избира да вярва в Бога. И за това, когато ние избираме да вярваме в Бога, ние ставаме Негови. Библията казва, че ние вече не сме свои си. Ние сме Негови. Какво означава да те притежава този Бог, в който си повярвал? Това някой казва, аз не искам да се дам на никой, аз искам да бъда притежаван единствено и само от себе си. Но какво избираш ти с това? Избираш да си останеш слабия човек, немощният човек, неспособният човек. В момента, в който избереш да бъдеш притежаван от Бога,
Ти принадлежиш на Бога и с това ти си усилен от Бога. Ти си умадрен от Бога. Дадена ти е сила извън земната, извън човешката и ти вече можеш да правиш неща, които по естество не можеш да направиш. И ето в това е славата на Бога. Ето в това е. Хората те гледат и казват, как така Валю прави това, което прави? Как така Ирина говори така, както говори? Как така еди кой си върши това, което прави? Той по естество не може да го направи. Аз го познавам. Той не може да го направи. И въпреки всичко го прави. Той няма тази мъдрост и въпреки всичко говори толкова мъдро. Той няма това търпение и въпреки всичко е толкова търпелив. В никакъв случай той не може да обича по този начин. И въпреки всичко той обича. И виждате ли как приемаме слава, как ние даваме славата на Бога и как Бог приема славата. Защото ние сме се превърнали в Него, в плът на земята. Всички ние, които сме го приели и сме повярвали, сме силни, колкото, някой казва, колко силен бих могъл да бъда като вярващ човек. Колкото той, когато е бил на тази земя. Дори Библията казва, че силата, която ние сме приели след възкресението за вършене на велики дела, е по-голяма от силата, с която Господ е вършил тези дела, докато е бил на земята, ходейки в плът. Това означава, че великите дела, които ние днес можем да вършим, това са поне толкова, които Той е вършил и много дори повече, казва Христос. Можем ли да го повярваме? Можем ли или не можем? Можем ли да повярваме не само за себе си? Искам ръце да ви. О, халелуя! Здравейте силни! Вие, силните, сте способни да носите не само собствените си немощи, но и немощите на немощните, слабостите на слабите. Знаете ли, ето това е свръхестественото присъствие на Божия Син в този свят, чрез мене и чрез тебе. Ето това е свръхестественото присъствие на Исус Христос в този свят. Имаш ли това самочувствие? Да? Не? Долу? Четвърт? Може ли? Халелуя! Слава на Бога! Виждам ръце и това ме насърчава и окуражава много. Защо? Защото не мога да го приема. Опитвал съм се. Не мога да приема хора, които приемат Христос и остават същите мрънкачи, същите хора, които не може да контролират устата си, хора, които не може да контролират живота си като цяло. Безразсъдни, безумни, клюкари и така нататък. Библията нарича такива хора невярващи. И въпреки всичко ние си казваме, вярващ съм, мога да си позволя да го одумам този. Вярващ съм, мога да си позволя да го мразя този. Той заслужава да не бъде обичан от мен. Чували ли сте подобни изказвания? Чували ли сте? Да. Не, вие няма как да сте чували. Чували сте, разбира се, защото ходим в един и същи свят, общуваме с едни и същи хора. И това, което искам да ви кажа днес, че ние имаме право и можем да бъдем различни от този свят по сила, по мъдрост, по смирение, по святост, по превъзходство и по всичко, което е в Бога и е дошло в нас. Амин, имам. Халелуя! Слава на Бога! Аз съм насърчен да бъда светлина и сол в този свят. Не знам вие как сте. Аз съм насърчен това, което съм, да отразява Христос в мен. Аз съм насърчен всеки път, когато отида там, при слабите, защото всички без Христос са слаби, да отразявам нещо повече от моята собствена сила. И да насърчавам същото. И вие да го правите. Готови ли сте да се помолим и да продължим събранието в хваление и поклонение? Готови ли сте? Да. Добре. Искам да ви помоля да се изправим и да се молим. Отче свят, аз те почитам този ден. Благославям те. Свят, свят, свят Господ на силите. Благословено да е Твоето име. Единственият истински Господ, Бог на небесата, Творец на цялата вселена си.
Тебе величаем и пред Теб искаме да се поклоним този ден. В този ден искаме да Ти дадем място посред нас. Господи, ето тук, в това събрание, искаме да се чувстваш добре дошъл. Добре дошъл в нашето събрание, Святи Дух. Движи се мощно в събранието на светиите. Твой народ сме. Твой дом. Твое семейство. В името на Исус Христос, аз те моля, ако има нужда за изцеление, изцелявай. Ако има нужда за спасение, спасявай. Ако има нужда да извършиш велики дела, върши велики дела между нас. Искаме да Ти дадем свобода в това събрание. Искаме да Те почетем като Господ. Искаме да Те издигнем като Спасител. Нито един човек не заслужава тая слава, която искаме да дадем на Теб този ден. В името на Исус Христос. Халелуя! Почет, почет, почет! Свят, свят, свят Господ на сили, който е бил, който е и който ще бъде единствения. Халелуя!
се в това събрание. Святи Дух, изпълвай празните съдове и гладните души в това събрание. Святи Дух, върши делата на Отец, разкривайки Христос пред нас. Святи Дух, изобразявай Христос ясно пред нашите очи. Нека Той да бъде издигнат. Нека Божия Син да бъде издигнат. Нека Божия Син да бъде утвърден, да приеме цялата слава между нас от сега и за винаги. Нека Божия Син да приеме святост, почест, слава и безсмъртие. Вечността е Твоя. О, благодаря Ти, Отче свят. Халелуя. О, ешея. Халелуя. Нека болката да си тръгне. Нека тъмнината да избяга. Нека немощ да напусне. В името на Исус Христос. Славата Господна. Нека дойде в събранието на светиите. Нека славата Господна да покрие душите и сърцата на Божиите избрани. Нека славата Господна да изцели, да превдигне съкрушените в името на Исус Христос. Сега, благодаря Ти, Отче свят. Мирът, който ви дал, никой друг не може да ви даде. Изцелението, което ви дал, никой друг не може да ви даде. Идвам, за да ви превдигна, за да ви направя смели, като млад лъв. Идвам, за да ви увенчая с славата си, да ви покрия с моята благодат. Господа на господарите. Халелуя!